Джобс събира три от най-добрите рекламни агенции и им поставя ясна задача – да създадат кампания, която да върне душата на Apple. Побеждава TBWA, Child Day, същите, които година по-рано направиха легендарната реклама 1984, сега ще ви я пусна да я изгледате. Today we celebrate the first glorious anniversary of the Information Purification Directives. We have created for the first time in all history a garden of pure ideology where each worker may bloom, secure from the pests, obeying contradictory thoughts. Our unification of thoughts is more powerful a weapon than any fleet or army on earth. We are one people. With one will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. Джобс вижда основния капитал на Apple не само в продуктите, а в хората. Около 25 милиона верни потребители на Mac. Те са ядрото, върху което може да се изгради възраждането на компанията. Ако успее да ги задържи, Apple има способността за ново начало. Той прави едно от най-смелите си решения. Спира производство на Mac клонингите, което разделяше пазарния дял преди това. Ходът предизвиква силно недоволство дори вътре в самия Apple, но резултатът е ясен. Компанията си връща целия Mac пазар и елиминира вътрешната конкуренция, което само по себе си, ако се замислите, е абсурдно. Да създаваш продукти, които са конкуренти на твоите собствени продукти. За Джобс това не е просто икономическо решение, а акт на идентичност. Apple трябва да бъде единствена и различна. Следващото нещо, което прави, е пренарежда отношенията с доставчиците на чипове, които тогава са били IBM и Motorola, поставяйки ги един срещу друг, за да постигне по-добри условия и ангажираност за бъдещето развитие на технологията. Вместо да ги замени, Джобс използва влиянието си, за да ги накара да състезават за правото да работят с Apple и в крайна сметка печели. Защото едната му дава по-добри условия от другата. Но най-големият му ход е опростяването на продуктната линия. На бяла дъска, в малкия си офис той изчертава проста матрица с 4 полета. Професионални и потребителски компютри и настолни и портативни. Само 4 машини. Всичко останало се спира. Радикално, дори безумно според някой, но именно тази яснота спасява компанията. Джобс свива хаоса до есенцията и така започва да възражда Apple. Той знае, че компанията е само няколко месеца от банкрут и единственият изход е да се фокусират на това, което правят добре, да създават лесни за използване компютри за потребители и креативни професионалисти. Намаляването на броя на продукти се оказва изключително добро оперативно решение. По-малко продукти означава по-малко складови наличности, а това веднага се отразява на финансовите резултати. Джобс успява да свали инвентара на Apple от над 400 милиона долара до под 100 милиона само за една година. Преди това компанията редовно е била принудена да отпише милиони долари за непродадени машини. Това е безумие. Като съкращава продуктовата линия до минимум, Джобс свежда до нула риска от подобни загуби, които можеше да потопят цялата компания, ако, разбира се, той не се беше появил в компанията.